Ясни са победителите в областното първенство по футбол за деца, родени през 2003-2004 година. Футболният турнир бе организиран и финансиран от Министерството на младежта и спорта и Българският футболен съюз, като целта е развитие на детският футбол. Благодарност на община Видин и на футболен клуб Дин за прекрасните условия, които за пореден път предоставиха на нашите изяви. Да благодаря на президента на футболния съюз господин Борислав Михайлов и най-вече на заместник изпълнителния директор господин Антон Попов, за това, че всяка година ние сме включени в програмата за развитие на детски футбол, съфинансирана от Министерството на младежта и спорта. Победител в областното първенство по футбол за деца във Видин стана тимът на областен футболен клуб Дин 1923, а на втора и трета позиция се наредиха съответни съставите на Видин и Балкан Белоградчик. Организаторите на надпреварата бяха предвидели и няколко индивидуални награди. За най-добър вратар бе отличен Кристиян Петров от областен футболен клуб Дин 1923. За най-полезен състезател призът спечели Мартин Мартинов от футболен клуб Балкан Белоградчик. Наградата за най-техничен състезател бе връчена на Брайан Благоев от детски футболен клуб Бдин, а за най-добър защитник бе отличен Велислав Петров от футболен клуб Кула 04. Голмайстор с 8 попадения стана Радослав Захариев от областен футболен клуб Бдин 1923. Призьорите в областното футболно първенство за деца получиха купи, а за всички останали участници бяха осигурени футболни топки и спортни екипи.